Здравейте в началото на новата седмица. Отново сме на линия и тази седмица отваряме кутията на Пандора. Иначе казано, аз съм Вяра, майка на две деца, родени по специален начин. Знаете, повечето от вас, че 2007 ме диагностицираха с рак на шийката на матката. 2011 година отстраниха матката ми, но яйчниците бяха запазени. Въпреки това, трябваше да заживея с присъдата бездетна. Как се случиха чудесата, ще разкажа в следващите няколко дни, в много видеа, вероятно. Споделяйте, питайте, задавайте вашите въпроси. Аз знам, че много от вас са с проблеми, знам, че много от вас се страхуват, други се срамуват да попитат, но наистина тук съм, за да ви споделя нашия опит, който ни е отнел 25 години, за да стигнем до първото си дете. Знам колко е трудно, знам как се взимат решенията. Аз съм без филтър. И ви чакам.